Надявам се повече няма да тичате след мен. Може да ме снимаш. Защо ви пречим? Пречиш ми, да. Пречим. И защо ви пречим? Али, Защото си ми неприятен. може да ме Знам телевизията ви кой я финансира в момента и не ми е приятно да разговарям с теб. Българският премиер Бойко Борисов се озова на поканата на червения кмет Живко Георгиев, за да пререже лентата на новоизградения православен храм Свети Георги Победоносец. Богоугодното начинание, на което присъства и директорът на Националния исторически музей, бе грозно опорочен от премиера, който си позволи да трупа предизборни дивиденти дори на големия християнски и национален празник Гергьовден. На 15 сега люлин пускаме. Уредихме финансирането за Хемус, за Струма, за 7-те скоростни пътища. От самото начало служителите на НСО правеха всичко възможно, за да блокират достъпа на СКАТ до премиера. След това обаче играта загробя. Бившият охранител на ТАТО и пръв ортак на олигарха Валентин Златев се отнесе изключително колегиално към костюмираните охранители. Премиерът дори се опита да набеди екипа ни в опит за инсценировка. Не ме пускате, господине от НСО, моля ви се, оставете ми се. Той го прави нарочно сега, за да може да каже, че охраната на НСО го е блъскала и правила нещо. Бойко Борисов все пак склони да говори пред СКАТ. Потуленият скандал с арестувания турски кораб Седит 4, който избяга под носа на гранична полиция, според премиера не бил пречка за членството ни в Шенген. Това са пълни глупости, които говорите. Са пълни глупости. Всички технически норми, които България трябваше и за наша чест, за радост на българите, ние сме абсолютно готови за Шенген и го казаха всички експерти в Европа. Това, че вие искате да си унижавате държавата, ваша работа. Мисля, че полицията унижи Всички държавата. органи в Европа казаха, че България е 100% готова за Шенген и ние ще влезем в Шенген въпреки вашата мъка. Защо държавата потува този случай с Седит 4? На площада, освен фенове на Бойко, имаше и възрастни хора, които искаха да отправят своите въпроси към него, но така и не успяха да си проправят път. Лошо е положението. Народа няма работа. Млади хора нямат работа. Чудят се какво да правят. Няма пенсии, няма заплати. На масовото събитие липсваше каквато и да било организация и така се стигна до типичната българска блъсканица, в мрежите на която попаднаха и малки деца. Докато камерата на СКАТ снимаше премиера в търпаната, ето този охранител, който се представи като полковник Василев, се скри зад гърба на своя широкоплещест колега и през рамото му започна да снима към репортера на СКАТ с мобилния си телефон. Не желая да ме снимате, нямате право. Аз не желая, но вие ме снимахте. Аз съм ви снимал. Да. Къде? Той не ми е комбе. Той не ми е комбе. Зад мен да знам кой снима и кой прави, бе. Вие го прикривахте, господин. Не съм прикривал никой, бе. Не, зад мене какво е станало Той от аз снимаше нагледам. зад рамото ви. Изобщо не съм обърнал внимание. Бил е зад мене. Аз очи отзад нямам. Вие много старателно го прикривахте. Съжалявам, че нашата камера не беше там да го снима малко по-добре. Аз какво да направя, бе, господин? Искам да се легитимирате кой сте, за да знам срещу Защо кого вие да не сте подам полицай, жалба. за да се легитимирам аз на вас? Кой сте вие, за да ви се легитимирам? Ето аз как съм се легитимирал, тук си имам служебна Хубаво. карта. Аз Искам да знам вие кой не ме е сте снимал, кой ме е полицай, за да шпионирал ме- на площада. Вас се ви шпионира.